Избрахме този формат конкурс, защото не искахме да подаряваме просто предметна награда. Участниците положиха своето време и малко усилия, за да споделят вълнуващи истории с нас. Затова ние направихме голямата награда, именно изграждането на още незабравими спомени в планината. След като избрахме Алекс, ние говорихме с него и преценихме, че това, което бяхме предложили като първоначални награди е доста под нивото му и съответно адаптирахме неговото приключение така, че да предизвика неговите възможности и да е зареждащо и незабравимо преживяване. Североизточният гребен на връх Злия зъб е много въздушен и психически ангажиращ маршрут, който въпреки това е достатъчно лесен технически, че да позволява на дори по-начинаещи хора в катеренето да запознаят с алпинизма чрез него. А панорамите от върховия му ръб са просто незабравими. Как ти се стори маршрут? Ами... доста интересен, определено не труден и очаквам с нетърпение още веднъж да го мина. Минимум още веднъж. Днешният ден определено беше доста силно преживяване. Направо бих могъл да кажа, че в момента вътрешно се усмихвам. Маршрута по Североизточния ръб, самия връх на Злия зъб, отдавна искам да го мина и да се кача горе. И днес беше точният момент, бих казал. С точните хора и се получи наистина много добро изкачване. И спомен, който ще остане за доста дълго време.